Здравейте, хора, аз съм Мар, както видите, да сега ме Golf with Friends и сме се събрали и колко човека. Сега ще видим. Шестима човека. Сега трябва да шутирам. Сега шутираме и ще вкараме от втория път. Аз на кое място съм? Предпоследно е. What the fuck, ама поне... Аз това трябва да го направя първия път, нали знаете? Не мога да го направя. Ще го направя ли? Май не. Как преди го правих, па сега не го правя. Ти си луд. Не знам даже на кое място се мявиме. Как съм последен, бе? What the f... не съм последен. Добре, само с един код. Само да видим са тук. Ще трябва да чакам дупката. Аз чакам дупката. Йес! Отсеха! Сори за това преместване на таблета. Йес! От втори път! Сега хора сме се събрали. Между другото в училище обещах на Влади да играем, да игра с много хора. Сега играем, но много да му хареса клипа. Аз на кое място не виждам. Добре, на трето изкачу за едно място. Това е добре. Тук са обаче се притеснява маничко с това. Давай. Добре, как преди го правих от първия път? Нещо сигурно, защото снимам. Не ми е удобно само с една ръка да игра. Не можа да... Мале, много съм притеснил. Сега това аз трябва да го направя от първия път преди. Преди го правих от първия. Сега пак ще ли го направя? Не знам дали ще го направя. Направи го! Hole in one! Хора! На кое място? Второ място. За малко. Само за един код ма води топич. Тук сега. Гледайте се колко малко. Фак. Йес! Така. Аз съм предпоследен. What the fuck? Чай първо да видим дали ще го направя. Йес, бе, брат! Йес, фелвай! Мале за мале! Май ще съм първи. Май ще съм първи, не знам. Явим се. Така. What the fuck? Как съм втори, бе? Нещо не си имам определил правил. Тук малко ще се пофейлвам, не знам. Аз на кой опит съм? Сега трябва да го направя от втория път, само си вия пауър. Добре. От втория път, тук няма някой да го изобър. Това го направя от първия път. Това е по-добър от мен, май. Това ниво ми е любимото почти. Не. Тук трябва да го направя от първия, не знам. Ще се опитам малко. Мале, не, за малко да го направя от първия път. Преди го правих от първия път, това. Не се шегувам, къде е това усе, рявим се. Добре, само това е... толкова се опитва, това го направя от третия път, аз от втория. Ако го бях направил от първия, можеше да съм първи. Така. Още е доста нива. Това е добре. Тук сега... Ще трябва... Йес! Мале, първия трябва да... Не! Мале! Йес, бе! Йес! Йес, първия път! Мантон много филва, бе! Мале, искам да видя от другия осъм път. Аз съм първи, мале! Хора, аз съм първи! Първи съм и на много завършим така! Ако съм първи, това е най-добре за мен! Няма по-добро, просто не... Мале, ти ще ме върнат началото! Мале, за малко ме върнат! Така, сега видим как точно да я шутирам. За да може да влезе вътре и ще влезе ли? Да! Уху, мале! Още ще го направи! Още съм първи. Добре.
Нямам проблеми. 18 точки. Първи съм. Първи съм. Тука. Така, тук май всички сме от втория път, не знам. Тук всички сме от втория. Топ, топ, топ. What? Мале, аз вече. Добре съм си ясно. Малко ниво остат. Трябва дано да бия хора. Това ще е много добро за този епизод да спечеля на Golf Friends. Сега. Тук са трябва много внимавам, защото тук нивата са по-труднички. Поне не фелнах мале. Мале ще да го вкарам. Третия път раса. Така, yes! Къде е лусър? Ето го. Сави ме. Колко точки? Еле, 4. Лада, бе, тия. Мале, тия не мое. Мале, аз съм номер едно. Аз съм номер едно от тия. Хора, какво правя аз съм? Още колко нива? Още 1, 2, 3, 6. Още 6 нива. Но да спечеля. Не знам дали. Ето тук ще се пробвам да го направя от първия път. И за малко. За малко хора от първия път. Но ще го направим от втория. То пак е нещо. Къде го? Yes, yes, бе, брат! Yes, yes, yes! Мале, съм още една точка преди него. Yes. 5 точки го вода. 5 точки. О, тук това е моето ниво. Тук не трябва да се излагаме. Уху, мале! Лети ме! Ай, за малко сте. То ще го направи май от втория, както и аз. Да, тук е албата, тук всички. Мале, тук как ще го направи само на басито? Така, още с 5 точки остават още 4 нива, или 5, да, 4 нива. Мале, тук не трябва да фейлвам са. Тук не трябва да пофейлвам. Сега тук. Трябва да внимавам как го стрелям. Добре, перфектно. Го изстрелях, само това. Гледай за колко малко. Той го правил трети, аз го правил третия. Окей. Още съм с 5 точки преди него. Окей. Супер. Май ще победа. Тука, пичове, е време за малко лък. Тука, пичове, е време за малко лък. О, рис губи, рис печели. Моя печели. Ей, заклещих се. Къде? Отто. Три то, отто. Мале тук го направи, мале тук го направи първи път, не. Мале ще го направи първи път.